е тук. Не махай се, бе. Аре, махай се. Махай се. Оф, what the fuck. Добре. Така. Еее. Е, сега ги направихме. Значи. Продължаваме. Продължаваме в... И аз не знам просто... Ааа, Макс е от тука, бе. Значи трябва да намерим... Мама му стара. Добре, бе, тука... Ще видите само да го намера. Може се кепа, ако го намера. О, да, точно така, точно така. Дай, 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 дай. Тук, тук, мини. Yes. Това ми трябва. Да, то празно е бягал тук. А, тук има. Хе-хе. Добре. Това също май ще му потрябва. Идеално. Просто сме уникални. Сега обаче. Сега ми се страхувам насам. Не. Значи хората е. То парк е някакъв ужас. Отсъква. Наистина много, много, много тъп. Много тъп парт. Добре, насам сме сега. Тука така. Е, за какви мое ми потрябва? Какво махна? Ага, да. Взем ги тея. И точно така. Ето до тук трябваше да стигнем. Слагаме каквото трябва да направим сега всъщност. Не знам и аз това за какво е. Но... Добре, светли нека светлина. Чувам лайнари. Ето единият идва, просто единият пристига. Не. Махни са. Аре, умирай вече, бе! Това същество е... Изобразие. Мой толкова бързо да напада. Ай, върви си. What the fuck? Вие ли си тука сега, бе? Хей, мама ви. Пустена. Пак. Защо пак? Нещо става тук. Оле, мале! Това е много голямото шибеното дето. Ай! Какво си ти, бе? Ари, аж това. Ето ти. А, е това сега ще го усечиш ли, бе? А? Не умря ли, бе? Как не умря, бе? Добре. Yes! Хе-хе! Yes! Добре. Приятеле. Успяхме. Това го направихме, да видим какво нещо е следвали. Значи, то парт доста съкваше. Това беше продължението от вчера. Ще видим, може... Черч, добре. Ще видим, може и още малко сега от тук да поиграем и... Тогава ще приключим парта.
Сега вървим в нищото, се намираме. С това нещо, дето... Нещо точно така, но то е нещо. Дето миналия път. Тоест сега. Обратно го имаме. Отново е пълно с лайнари. Аз качам. Така. А, видях нещо. А, това са тези смешните малките. Те е поне хубавото, че не мога да ни видите на парад. Така. Аре върви, бе. Нямам никаква идея. Никъде да ходим. Чувам нещо само. Ей. Да проверим първо горе. Тези звуци много май доста честно. Добре. Значи ужас. А. What the fuck? What the fuck, устана. Опа, не трябва да се сбием това, както и да е. Move to the church, добре. Значи N е за Night Vision. Тоест, трябва да го сдържа. Добре! Кога е тата потия сега? Както и да е, къде е църквата? Уф, просто и то парче е пълен батал. Добре, за сега не виждам църква. Явно ще изкочи след няколко. Тези звуци са ужасни обаче. Добре, чуваме лайнари. Все насам ли сме? Не, не сме, не сме, не сме. Има визичка. Оу! А! Аааа! Оф, точно ви ми липсахте тук в тази картинка с лайнари, бе. И ти ли дойде, бе, да ти ба майка? Добре, ще е тук да се качи. What the fuck? Вижте къде се качих. Хе-хе! Тук ще оцеляваме другия път. Има тук може да се огледаме. Къде е църквата? Добре, значи сме нататък. Следващия път, да. Добре, скъпи приятели! По-трудната част минава сега... Казвам по-трудната, защото... Беше днес на доста тъпълна. Тук не мога го определя още като нищо, защото... Ще видим следващия път. Ще видим следващия път. Добре, вие бяхте с Пикпук. Надявам се да сте се забавлявали. Субскрайба не ме интересува. Дайте само лайк. И това беше всичко от мен. А, ето виждаме и църквата. Точно така. Довиждане до следващия път.